Здравейте, аз съм Калян Попов Калата, физиотерапевт и съосновател на OmniHealth. В днешното видео ще си поговорим за един често срещан проблем – синдрома на карпалния тунел. Това е една доста често поставена диагноза, когато симптоматиката е парене, болка и изтръпване в дланната част на ръцете. Въпреки това, същите усещания могат да идват и от други места и други проблеми. Например, може да имаме притискане на нервно коренче в шията, може да притискаме брахиалния сплит, ето тук, под ключицата, или може да имаме притискане на периферния нерв някъде в зоната на предмишницата, както и може да има леко притискане на гръбначния мозък в шийния отдел. За да диференцираме откъде точно идва болката, паренето и тръпненето в пръстите и дланната част на ръката, е важно да разгледаме историята на нашия проблем и освен това има някои тестове, които може да направим. Един такъв тест е признака на тинел, който представлява така малко по-силно да се удариме в тази зона. Ако се появи тръпнене, болка или репродуцираме нашите симптоми или ги засилим на същите места, където ги усещаме, тогава това е един признак за синдром на карпалния тунел. Друг признак за синдром на карпалния тунел е когато дадем ръката си ето така максимално свита в флексия и я задържим дълго време. Когато имаме синдром на карпалния тунел, до 1-2 минути започваме да репродуцираме симптомите си или да ги засилваме, докато при здрав човек отнема около 10 минути. Друг признак е, че симптомите ни се появяват само при движение на китката или движение на пръстите и нямаме симптоми нагоре от китката. Има няколко вида лечение за синдром на карпалния тунел. Един от най-известните е операцията и тя наистина е наложителна, ако не сме потърсили помощ на време или имаме голямо възпаление и физиотерапията и инжекциите не могат да ни помогнат. Инжекциите са втория начин за справяне с възпалението, което понякога може да ни помогне да изчезнат напълно симптомите, понякога може да не ни помогне. Ако сме потърсили помощ на време, физиотерапията е едно добро лечение, което излиза и по-евтино, тъй като вие сами може да го направите вкъщи и е напълно безвредно. Днес в това клипче ще обсъдим няколко начина чрез способите на физиотерапията, с които може да си помогнете. Първото такова представлява неврологичната мобилизация. Ще направим неврологична мобилизация на нервус медианус, което всъщност е нерва, който минава в карпалния канал. Да речем, че ви боли лявата ръка, трябва да сложите лявата си ръка ето така, да изпънете ръката, да дигнете рамото на нивото на раменната става, след което да дадете леко лопатката надолу, нали, да не сте така, ами да сте така и да дадете главата с ухото по посока на ръката. Това е първата позиция. Втората позиция е да свиеме ръката в бицепс като Рони Колман, да стиснем пръсти, да приближим дланта до рамото, да дигнем леко рамото от лопатката и да поставим главата в обратната позиция с ухо към рамото. Правим го 10 пъти, бавно, плавно и заедно. Това упражнение плъзга нерва и мястото, което е попаднало в карпалния тунел и се е раздразнило и се е възпалило, се премества на друго място, където спира да бъде притиснато и му даваме време да се възстанови. Когато синдрома на карпалния тунел е предизвикан в следствие на възпаление на сухожилията, на флексорите на китката, които се намират ето тук, в тази част на ръката или в флексорите на пръстите, които също се намират ето така, ето тук, може да приложим самомасажна техника. Самомасажната техника във вашия случай е добре да изпълнявате ето така с цялата длан. Ако искаме да намерим флексорите на пръстите, чрез които стискаме ръката, просто поставяме ето тук в тази зона на ръката, започваме така лекичко да стискаме, може да дадем дланта нагоре или надолу и да стиснем, за да намерим наистина къде са само флексорите на пръстите. Ето при мен са тук. Трябва да дадете ръката си изпъната, без да мръдате другата ръка, къде сме намерили, че са флексорите на пръстите. Ето така може да дадете ръката и да свивате пръстите, ще стягате така само тези мускули
и започвате ето така да си правите масаж около 10 на минутки, като ръката трябва да е максимално изпъната назад. Би изглеждало ето така. Поставяте я на масата, може на края на масата, в случая не може да видите. Ето тук е мястото, издърпвате леко кожна гънка назад и започвате да масажирате зоната, като държите ръката. Около 10 на минутки. Ако проблема ви е в някой от флексорите на китката, т.е. мускулите, които изпълняват ето това движение, трябва да палпирате, да натиснете. Ето тук се намира единия флексор. Ако тук ви боли, най-вероятно от тук идва болката. Ако тук ви боли, най-вероятно от тук идва болката и възпалението. Разбира се, това е простия начин, за да не ви доизяснявам точно тестовете, които трябва да се случат. В този случай, ако ви боли, ето от тази страна може да го напипате, като няколко пъти с свити пръсти си свиете китката. Когато го намерите с едно пръстче, ето така търкате на сухожилието, усеща се като струна на китара, отново около 10 на минути, като ръката трябва да е изпъната назад и да сте я поставили и си намерете, може така с палеца, така да си търкате, трябва да прескачате се едно свирите на китара. От другата страна е същото, свивате пръстите и лекичко понапипвате сухожилието, което изкача. Когато го намерите, поставяте ръката и отново ето така, може с този пръст, може и с палеца да си правите масаж около 10 на минутки. Може да правите масажа през ден, симптомите ви най-вероятно ще намалеят и в някакъв момент ще изчезнат. Друго нещо, което може да направите е кинези тейпът. Купувате си една кинези лепенка, откъде ви е удобно. Във вашия случай може да си купите и една предварително нарязана. Сега тази техника, която ще ви покажа, няма значение точно колко е дълга лентата, но е добре да е малко по-дългичка. В моя случай аз ще си я нарежа, тъй като не ползвам предварително нарязани. Трябва една такава лента. Аз трябва сега да си я оформя. Вие ако си купите предварително нарязани, те вече са оформени. Заобляме аглите, за да се залепи по-добре, да няма ръбчета, които да се разлепят. Важно е да запомним, че кинези лентата сама по себе си не е лечение. Тя помага да изпълняваме упражненията или да поддържа терапията, която сме направили. Трябва да си сложим китката е така, да намерим центъра на кинези лентата. Ето така може да го направим на две, за да разберем къде е центъра. Слагаме китката, поставяме центъра тук. Късаме в центъра и ще скъсаме и двата края от долу. Нашата лента трябва да изглежда ето така. Ето сега тук, където е центъра, го слагаме на китката си. Сега ще ви покажа. Така. Махаме лекичко насам, лекичко натам. Слагаме го, където е карпалният тунел, ето така може леко да фанем от длънта и леко надолу. Ако имате косми като мен, гледайте да не си фащате космите. Ето така, слагаме центъра, търкаме го хубаво, защото лепилото фаща след като се загрее. След това разлепяме лекичко единия край, без да оставяме лепенката тук накрая, тъй като накрая не трябва да се опъва. И опъваме хубаво, след което залепяме, махаме и последната част, където не трябва да има разтягане. И след това ще издърпаме другата страна. Хубаво така. Ето така се получава. Махаме и частта, която не трябва да има стреч и разтягане. И търкаме. Да залепне хубаво. Става като накитниците, които тенисистите ползват. Това, което се случва е тук, където е базата, където сме залепили, е мястото, което се дърпа в страни. В случая от тук дърпаме на ляво и надясно. И тук се получава едно усилие, което отлепя кожата, съединителната тъкани под кожието и ги повдига малко и по този начин може да направим малко повече пространство за нерва и нашите структури да минават от там и това да намали дразненето. Благодаря ви, че бяхте с мен днес. Това е първото от серия клипчета, които ще качваме в канала на OmniHealth. Не забравяйте да се абонирате и е важно да запомним, че все пак трябва да потърсите помощ от специалист, независимо дали ще бъде физиотерапевт, лекар. Това са насоки, чрез които вие може да си помогнете вкъщи. Ако те не ви помагат и състоянието ви се влошава,
потърсете помощ, тъй като, както обсъдихме в началото, този вид симптоматика може да бъде всичко. Така че не разчитайте единствено на себе си и на БГ Мама. Благодаря.